приятели, аз съм Алекс и днес сме в Hypixel и отново ще играем Skywars, но този път няма да се обяснявам постоянно. Аз съм Алекс. И с мен Алекс, да. И започваме. Съжалявам, че играем два клипа подред Skywars, просто не знам по-добро да играем. Ухаца, следващия епизод ще е Ухаца. Или CS. Ама... Не са Skywars. Скоро и сървър трябва да пусна. Та карта е яка. Да, знам. Имам блокове и ръшкам средата. Добре, ще обера останало. Ей, поставих ти блоковете. Аз съм full armor. Че сега ще се мелемвам. Мятам ти една спитка. Аз съм долу. Имам регенерейтка, две регенерейтки. Ехо, ръшнахме средата. Опа, чакай, аз тук обирах чест. Бързо, че ще ни изпреварят. Чакай, да изпия спит. Аз паднах. Как бе? Ти във водата ли искаш да се метнеш? Аз ще съм по-внимателен. Да, изкачай водата. Хора, фейл, нищо. Това беше тотален фейл. Може и влогчета да очакват. Обаче за влогчетата не съм убеден. Може дори още днеска да направим. Другото, ако си днеска да играем студентски, очаквайте влог. Малко баскет. О, чакай, отварям кейс. Кой ще се падне? Колелото на къци. Колелото на къци. Падна ми се... Judgment Perk 1. Ранкет. Ами добре, аз играя ранкет, така че. Аре, стартвай да влиза. Що ранкет? Не, няма да играем ранкет, аз чакам ти да влезеш. Може някой да направим някакво хубаво видео, как играем на баскет. С музика. Примерно днеска. Да. Или ако той си вземе хаверборда. Аз ще си го поръчам. Вече е ясно, че ще си го. Да, значи, примерно може да очаквате влог как караме някъде парка, примерно. Да, с някаква музичка, нещо да се пообясняваме. О, Power тройка, сега ги скъса. Сега ги скъса. Гледай някой да не ме бутне, бързо. Не мога, добре. На средата съм бързо. Да, видях. Ние май сме първи. Имам перли. Аз удрям. Аз там почнах да удрям един. Майко, бият ме! Ай, ме бият, някакъв ме бутна. Хора, ние съкваме на тази игра. Само казвате. Тия много бият. Ма жестоко. Ма поне че е забавно. Колко да пада. Кажи като си стартал. Аре да играем Egg Сега ли? в остатъка от клипа, да? Не, в отделен клип. Ако аз мога да заснема два днес. Добре, айде. След малко ще играем Egg Добре, хора, днеска мога да пусна два. Очаквайте втори клип с Egg Кое да използвам? Golden Sword или Diamond Bradва? Diamond. Вече имам Diamond Sword имам. Че го използвам не знам. Майко мида колко е близко. Майко, аз нямам, аз имам блокове. И аз Целят! Не те целят. Бързо! Бързо да пръснем то, да си гледа често. Има лава! Има лава! Има 5 голденки. Ще ти дам. Ето 3 голденки. Ела да пръснем някой. Ети една спитка. Чакай, тук едни има. Един идва тук при нас, пуснах му лава. Помощ! Къде си? Умрях. Зад нас стоя, нали? Да, точно. Убих го. Браво. Я да те видим. Видим сега Алекс, какво ще направи. Изхигона ки... О, фолдъма. Ма си най-важните части. Значи, сега ще ти кажа. На мид има двама. И се бият. Вече останаха пак двама, сега ще остане един. Айде, отивай да даде скърфа, убиваш го. Да, той аз мога с хакове.
Добре. Би трябвало скоро да направим SMP сервер, ако не съм го казал вече. Още 2-3 игри можем да спрем клипа, защото предполагам не ви се гледа как съкваме. Ти ли си с тази гадна клетка? Не. Значи съм аз. Явно. Та клетка лаги от нея. Взимай блоковете, ако искаш. О. Имаш ли някакво... ти армор още. Окей, найс. Аре, давай да рушкаме. Мелак, мид. Един се е пилърнал до мид, аз ще се пилърнем до него. Бе, по-близко е тука. На мен ми е по-близо той, защото мога да джъмп. Кой ме бутна, бе? И мене ме бутнаха. Кой е? Абе, ние сме много слаби на това нещо, Между другото, това е една от най-яките карти. Коя? Нашко, това е подземната карта. Тя е много яка, да. Може скоро да има някаква поредица на някаква игра, която се минава. Ама... Не знам за такава игра. Може би Day by Daylight? Dead by Daylight? Не знам. Имам GTI 5, ама едва ли ще ми върви добре докато снимам. Надявам, че върви. Аз трябва да тегля, защото... О, пчеличка. Гаден мап. Добре, давай газ към това. Бирай, че... Вау. Аз имам спидка. С спидка ще отидеш, ще скочиш по-лесно. Фейса ми не работи. Хора, ние сме слаби. Ти ли падна? Да. Окей, играем още 2 игри, играем и свършваме. Печелваме една и свършваме. Има време тук. Колелото на Къци. Опа, той затвори. Не си затвори. Добре, аре стартвай. Благодаря за 206 съба. Няма да има спешъл ще има на 1000 съба. Това е як мап. Тука блокове и ръшкаме средата. Това мап е много готин. Аз знам стратегия на него. Аз взема меле. Аз взема да се меля. Моя кита... Не барай блоковете. Ето ти ги, барай блоковете. Не ти ги каза малко късно. Имаме енчант. Какво стана, бе? Какво стана? Сложих блок и то... Умря ли? Да. Добре. Поръчкай средата бързо. Ще челя за теб. Ти пилърнал ли си? До тебе. Той има лък. Той има много жесток лък. Аз сега не мога да мръдна. Той виж ти има 2 лъка. Те гледа бързо. Не ме гледа. Бързо! Бутна го! Бутнах ли го? Да! Ма не, да, бати друго. Един се пилърва към средата от другата страна. Ляво. Ляво, бързо, ляво. Виж го, бе! Какво го бутна? Загуби я тая игра. О, яйца. Бързо, един се качва там. Другата страна, ляво. Това ще го ръшам. Не те цели. Да малко ще почнем да цели. Пикелю! Тъпото е! Аз как това ме чакали с лък, аз не мога да се мръдна от моя остров. Добре, това е последна игра, хора. Още една, защото 3 за късмет. А ние изиграхме много. Нищо.
Да, този мап е як. Аз на този мап съм печелил. И аз. Това е вентилатор. Аре, бой. Бой, бие ми ги долу. Аре, бой. Ако биеме, свършвам. Ау! Добре. Аре, стегаме се и ги бием. О, защо тази клетка е? Яка е, обаче много лаги. Трябват ми блокове, просто. Тук има Не, блокове. и имам блокове. Давай. Той вече гърящ, те вече... Аз тук имам хубави работи. Чакай. Сега ще ги избия, имам пойзънка. Идват, бързо. Пас. Добре, ти обичаш Бързо идвай. Бързо ти я превзеха средата, бабо, не мога, бе. Имам пауър петичка, ама ти си седиш на острова и аз като... Не, тук съм, идвам, ето ме. Ти умря ли? Да. Ще им метна пойзън. Знаеш, аз е тук сники вийки. Ти си на мида. Аз знам. Как идва? Ба, кил аура. А не, нямаш кил аура. Буст! Как ме догони, бе? Добре, хора, още една игра и ще включваме, защото... Това е totally fail. Ще спечелим Егворса за вас. Да, Егвърс ще го бия. Ваки, бан. Ще имам два клипа. Единия днес ще го пусна, другия ще го пусна утре. Или двата днес. Не, днеска влога и единия клип, утре е другия клип. Да. Ма влога не знам как ще го заснем. Ще го снимаш с твоя телефон, обаче, защото моя няма памет. Ти твоя има ли? Взимай блокове. Какво, дали има моя? Памет. Не, има. Аз много малко. Браво, ти си използвал малко, защото моя телефон няма много памет. Фак, някакъв не цели с много голове. Аз паднах. Идва към тебе, by the way. Бухни ги. Бързо. Чекай, че аз съм един такъв съпетняк. Аре, убийте ме. Гръмнах ли го? Какво? Гръмнах ли го? Ти умря. Да, ама пуснах TNT. А. Виж какво направих мида, бате. Добре, хора, това беше за този клип. Малко too much fail, обаче нищо. И надявам се да ви е харесал. Натиснете лайк бутона, subscribe бутона и може да оставите вашите коментари отдолу. И Чао и от мен.